Добро утро в понеделник в сутрешния блок на телевизия Загора и с минутките за спорт. Имам удоволствието да ви кажа, уважаеми зрители, че тази сутрин в нашото студио е един световен шампион от Стара Загора, който защитава честта на Старозагорски клуб. Не са много тези моменти в спортната история на нашия град, така че за мен е гордост и удоволствие сега да кажа добро утро на Стилян Петров, световен шампион по карате Кьокушин от първенството, което се проведе само преди месец в столичната зала Арена Армеец. С него и неговия наставник и треньор Сенсей Асен Асенов. Добре дошли при нас в студиото на телевизия Загора. Благодаря за поканата. Повода, както вече казахме, е това, че ти постигна един изключителен успех, ако така мога да го определя. Стана световен шампион по карате Кьокушин в едно първенство с много участници, с много голяма конкуренция. Въобще аз няма да говоря за тези неща, ще ти дам възможност ти да го определиш, но да започнем оттам, да ни въведеш с няколко думи в атмосферата, която посрещна участниците в това световно първенство. Как прие София този форум? Организацията беше на ниво. София беше готова за такъв голям форум, който за първи път в историята на карате се случи там. Състезанието беше голям мащаб, 30 състезателя от 52 държави. Състезателите се настаниха в хотел Кемпински, VIP гостите и съдиите в два други хотела, понеже нямаше как да поеме Кемпински всичките и така. Ти си ходил по много състезания в чужбина. Такъв въпрос. Чисто как ти се стори, дораснали ли сме вече българите да организираме състезания от подобен ранг? В смисъл, чужденците така добре ли приеха обстановката, в която се случи всичко това? Да, мисля, че сме дораснали, понеже през годините натрупахме много опит от навън, когато ходим по състезания и се виждаше как става всичко, как протича една организация. И мисля, че вече можем да провеждаме тепърва голям ранг състезания. Мисля, че гостите, съдиите, официалните лица и създателите останаха доволни от организацията. Добре. Сенсей Асен Асенов, няколко думи за успеха на вашия възпитаник и за това, че той стана световен шампион по карате. Аз може би ще се повторя, но пак ще кажа, че за да станеш световен шампион е един много голям труд и това е един комплексен труд. Комплексен между волята на състезателя, уменията, знанията на треньора, клуба, който стои зад него, условията, при които тренират, същевременно и общината, града, в който се тренира и същевременно най-важното е началото. Началото, когато започваш и пътя, който изминаваш. Пак с риск да се повторя, той започна от първи клас, тук в Стара Загора и с много упорит труд стигна до това място. Няколко пъти даже беше и пред отказване, но така или иначе за един състезател Еверест е световната титла, особено на спортове от нашия род, които са много тежки, много трудни, но те нямат олимпийско участие и за нас световното първенство е най-голямото постижение. Стиляне, разкажи ни с няколко думи за чисто вече спортно-техническата част на състезанието, как мина, да се концентрираме и може би върху най-важните и най-трудни срещи, които бяха на полуфинала и разбира се и финала там. Как успя да се справиш и да ни разкажеш няколко думи. Състезанието се проведе в 2 дни. Първият ден бяха пресявките, т.е. Втория ден бяха полуфиналите и финалите, а първият ден се играха предварителни срещи и всичко останало до тогава. Моята категория бяха 33 участници. Аз трябваше да играя една предварителна среща с състезател от Конго. Той не излезна, не знам поради какви причини. След това ми се нареди състезател от Иран, които са физически много здрави и трудни съперници. И особено за първа среща
ми беше повече от трудно, понеже трябваше да се вработи за състезанието. Първата среща по принцип се е трудна. Там играх едно продължение повече от допълнителното време и го бих категорично с 5-0 съдийски гласа. Втората ми среща от първия ден беше със състезател от Южна Африка. Него го взех в редовното време, понеже вече всичко беше тръгнал, бях сработил и нямах проблеми с него. Въпреки това му благодарих сърдечно, понеже знам там при какви условия живеят и какво е да се бориш, да оцеляваш и отделно да мислиш за състезание. Това за тях мисля, че е един голям празник, просто самото участие и посещението им в Европа. Оттам натрупах много травми от двете срещи и за другия ден трябваше да се възстановя физически. Бях на обезболяващи. Беше ми доста тежко. На полуфинал отидах на японец, които знаем, че са традиционно силни в този спорт, понеже спортът е японски. Там играхме възможно всички продължения, които можеха да се дадат и не можахме да излъчим победител, при което главният съдия на състезанието събра реферите от татамито и даде още едно продължение екстра тайм, което е извън регламента на състезанието и при което вече трябва да се вземе задължителна оценка. Показах дух последното продължение, въпреки че японците точно с това се славят и с това е най-силното им качество и по неговия начин го бих с 4-1 съдийски гласа. И след това дойде вече заключителния матч, финалната среща. Да, с Руснак. Руснаци с изключение на моята категория и една категория при жени, че обраха всичкото злато. Момчето беше много добре подготвено. Той стана шампион и на Русия за категорията и се пребори безапелационно. Там също много тежка среща. Трябваше да изолирам травмите, ако мога да кажа така, психически и просто оставих тялото на една страна и играх с дух. Трябваше да забравя всичко до сега, каквото ми се беше случило. И в последното продължение съдиите дигнаха за мен. Аз получих и непозволен удар, при който бях накосан да не продължа среща, понеже бях изпаднал в нокдаун. Но стиснах зъби и я продължих. Как оценяш това, което направи от дистанцията на времето вече, което е минало от тогава и какво значение има този златен медал за тебе? Това беше детската ми мечта и значението е много голямо за мен. Това е върха в спортната ми кариера и като състезанието беше бенефис за мен и го приключих, мисля, че прекрасно. По най-добрия начин. Да. Завърши твоето участие на големи международни състезания. Добре, може би ще бъде интересно на нашите зрители сега да разберат всъщност твоя път, който си извървял, за да стигнеш до този момент, защото мига на славата е само няколко минути, докато всичко останало е подготовка и трудности, както каза и твой наставник преди малко. Докато си говорихме, преди да влезем в студиото, да разкажи ни откъде всъщност тръгна твоя път, кой те заведе в залата и въобще как се запозна с карате и как реши да тренираш? Да, пътят беше много бодлив и труден. Татко ме заведе в залата. В началото не го харесах много като спорт карате, понеже аз бях буен като малък, а там ме сложиха в рамки. Трябваше да се съобразявам с заповеди, ако щете, с наказания. И стиснах зъби, може би заради него да не го разочаровам, веднага да се тръгна, останах и то настроението вече в клуба и условията ме поеха така и останах. От колко години състезаваш за спортен клуб Аскен?
Ами, повече от 10 години вече. Аз почнах при децата. При нас условията още от деца бяха много сурови, за разлика от днешните, понеже нямахме протектори, играехме като мъжете, без никакви предпазни средства и още от малък се амортизирах, натрупах доста травми през годините. За разлика от тогава, днешните деца и младежта са запазени с протектори, точно за това да могат да изкарат по-голямо дълголетие в спорта и вече при мъжете се махат протекторите по нормален начин. Може би обаче пък точно този период е оказал въздействие, за да стигнеш до тази шампионска титла, световен шампион. Мислиш ли, че е така? Да, мисля, че е така, понеже ти се бориш и тези борби те изграждат като характер и като духа. Това е точно малката стъпка, която че трябва да станеш, да вземеш най-високия връх. Малко хора знаят, но всъщност не малко хора. Тези, които се интересуват от бойни спортове, от карате, основно, че ти, освен, че си световен шампион, си шампиони на Америка през 2007 година, шампиони на Япония. Това са две от нациите, може би, в които каратето, по мое лично мнение, е най-добре развито, освен и в Русия. Сенсей Асен Асенов сега може би ще ни разкаже за тези два твои успеха и какво значение имат те като цяло за теб и за клуба. Аз мога да кажа първо, но само да му напомня, че ние пропускаме тук едно много важно нещо. Той беше заедно с Петър Мартинов, бяха 3 месеца в Япония 2007 година. Изкараха там един казармен режим на подготовка, обучение и ако щеше на черачество в основната квартира на карате Киокушин. Ние ходихме там на световно първенство за жени вече в последните дни, когато им свършваше службата там и видях доста промени в тях. И може би това до някъде също и помогна. Опознаването на този дух, на начина на развитието, нали, в централата на карате, японските изисквания и така нататък. Това също е много важно. Тогава, когато трябва съвсем лекичко, малко още, 1 грамче само и само за да натежи твоят опит и, нали, твоята игра повече, за да спечели срещата, това, което е най-трудно, както в полуфинала и финала при него, точно тогава е нужен този опит, този инат, бих казал, и малко воля. А пък за състезанията в Америка и в Япония, значи за Америка там е, според мен, след Япония меката на развитието на карате, нали, популярността в целия свят за развитието на карате започна от Америка. Като самите японци направиха там големите бумове и рекламата и в киното. Спомняме си го това от 70-те години. Състезанията там бяха доста трудни с много японски съдии, с японци в Америка, тъй като турнирът на Америка беше открит. И мисля, че също с опит и тогава без конкурентен финал стана първи стрелян там, но по-интересно е май месец тази година, когато той стана шампион на откритият японски турнир по Киокушин, но без правила. Правилника без правила, или така наречен свободен правилник, където се играе с съвсем леки протектори върху ръцете, с право на атака във всички области на тялото и плюс хвърляне в рамките от 3 до 5 секунди хват. Единственото, което не е позволено, е борбата долу на пода, а само удар и изправяне веднага. Там Стелян даже се опасяваше и в един момент ме вика, аз дали да ходя на това състезание, тогава не беше уверен в себе си, но аз му казах тогава, че преди да минеш, няма да разбереш. И трябва да отидеш. Това е. И след това то се разбра, че... То отиде и спечели. Да. Там мисля, че срещите бяха тогава с 2 японци, 1 руснак и толкова 3 срещи, защото на този правилник малко хора се хващат да играят в турнирно приборване, когато срещите вървят през 2 часа някъде, една след друга, след
Както знаем, бойният спорт носи своите травми, но същевременно много често ние говорим за травмите, които се получават, но аз искам да отбележа, че специфичността на подготовката в бойни изкуства е точно това. Как да изчистиш техниката си, как да се научиш да се предпазваш, за да избягваш от тези травми. Е за това, че майсторлъка е не в нанасянето на ударите, а в запазването на себе си от травми необратими. Правилата, по които се състезаваме, също са правила, които са ограничени зоните, където може да се нанесе необратима травма, в смисъл травма, която да стане хронична и след това да създаде проблеми за съществуването. Също момента е, може би, да каже, че подготовката на тялото, което се води в дългите години, пътя, през който тренираш, е подготовка на закаляване, подготовка на поемане на натоварванията, приложени върху теб от страна на ударите на противника. Стиляне, от тук нататък разбрахме вече, че това е твой бенефис. Какво ти предстои от тук нататък? Мислиш ли да се захванеш с треньорската професия в спортен клуб Аскен или имаш друга визия за твоето бъдеще? Ами да, живот и здраве, следва треньорската дейност. Просто трябва да мине малко време да го осъзная, понеже трудно е да приключиш от състезателна дейност веднага в треньорска и ще трябва малко време да мине да озрея. Аз искам да я прекъсна само, защото да поясня, в карате няма треньорска дейност. Значи това е медийно. Да го наречем журналистически език. Да. Значи в карате има ученици, помощник учители, учители и майстори. Така се, значи имаме учителска дейност. Тъй като в карате, състезанието по карате е само една изява пред публичността. Цялата подготовка, когато говорим за бойно изкуство или за боен спорт, говорим за много други подготовки. Избора на състезателя или на гражданина, когато влиза в залата по бойни изкуства или в бойния клуб, изборът му е до вратата. В момента, в който влезе след вратата, оттам нататък се подлага, той се представя на изискванията, на традициите, на правилата в тази зала, така наречено японски дожо. Всичко това започва с един поклон от прага на вратата и това завършва пак с поклон на прага на вратата, когато излезеш. Следващото е вече почита и отношението към спорта, с който тренираш, към твоите колеги вътре, уважението към тях, тези, които ти помагат ти да израстваш и същевременно и учителя, който ти преподава умения, знания и така нататък. Защото никога не можеш да станеш шампион преди първите 3 стъпки. Първата стъпка е да минеш през тази врата, втората стъпка да поздравиш и учителя и своите партньори и третата вече стъпка е да си постоянен. Да си постоянен там, за да се изградиш и да приемеш първите наставления на учителя си и на твоите колеги, партньори, които са малко над тебе, или пък тези, които са под тебе, които също те изтикват със своята дан върху тебе. Добре, няколко думи сега и за самия спортен клуб Аскен. Как се развива в последните години по вашето виждане и има ли достатъчно подрастващи, които след известно време, примерно, да заменят Стилян по тези световни подиуми и тези международни състезания? Както знаем, в момента аз не изпълнявам някаква административна функция в спортен клуб Аскен, тъй като съм ангажиран с експертната си длъжност за целия спорт. Но като един от консултантите и същевременно като учител в този клуб, това е мое лично гражданско право, мога да кажа, че клубът имаше своят бум през 2012 година. Сега в момента в клуба има един отлив, тъй като всички юноши пораснаха, завършиха училище, отидаха студенти в някои във Варна, някои в Бургас, повечето в София. И сега в основата на софийските и варненските клубове и в основата на националния отбор, това са наши състезатели, елитни юноши и мъже и жени.
В момента в клуба се работи повече с деца до 5-ти клас, първи, 5-ти клас, даже имаме 4-5 годишни там, бих казал детската градина. И същевременно се сформира нова група между 14, 15, 16 годишни, които тепърва започват своето изграждане като каратеки. Големите състезатели са вече на свободен режим, индивидуален. Те водят подготовката в клуба, същевременно с гостуване в други зали и така нататък, тъй като според мен високото ниво на развитие в този спорт е обмяна на опит и когато в държавата ни няма много равни на същото ниво състезатели, ние се принуждаваме нашите състезатели да пътуват в Русия, в Япония, в Европа, където провеждат обучение, остават по няколко седмици, месеци на обучение, както и сега предстои пътуване до Япония. Доскоро част от състезателите им бяха в Москва на семинари, подготовка и контроли с тези добри състезатели. Така се получава обаче, за съжаление, в спорта, че елитните състезатели като Стилян, като Петър Мартинов, като Анелия Асенова и други преди тях, идва момент, в който трябва да прекратят своята кариера. Има ли според вас обаче такива, които наистина да ги заместят, може би от юношите, такива, които наистина да тръгнат по тяхните стъпки? Значи карате никога не прекратява заниманието. Аз, както казах преди малко, карате не е само състезанието и боя, който се прави по правилник и съревнованието на състезание. Карате е цялостен път на цялостно развитие. Можеш и старец да си пак да медитираш само или само някакви си бавни и други движения. Значи там има елементи на медитация, в карате има елементи на концентрация, има елементи на бавно движение, на бързо движение и така нататък. Всичко това е осъзнаване на пространството около себе си и контакта с природата. Дали има други състезатели? Надявам се, че ще израснат. Трябва да произвеждате, няма начин. Това е вашата работа. Това е вече тяхната работа. Да. Тяхната работа. Аз мисля, че един добър пълководец в един момент, когато не може да върви с голяма скорост, би трябвало да се измести, да се качи на съседния хълм и да остави армията и по-младите пълководци да я водят напред, а той само да дава наставленията си. Остана няколко минутки до края на нашия разговор и може би тук е мястото и времето да споменем няколко думи и за Асоциацията на майсторите на бойните спортове, основана преди 2 години, ако не се лъжа, тук в Стара Загора, от вас и от още 10 ваши колеги. Как се развива нейната дейност и с какво ще ни изненада в края на тази календарна година? Вече е 3-та година и няколко думи само. Значи, Асоциацията на майсторите на бойните спортове. Така решихме да го кръстиме. Да я кръстим тази кръгла маса. Значи там ние нямаме юридическа стойност и същевременно не сме искали, защото не искаме да имаме шапка. Това е волята на всичките бойни клубове, които са действащи в Стара Загора и тяхните ръководители, да седнем на една маса и да съгласуваме нашите движения. Както знаем, различните бойни спортове са породили поради различните виждания на различните майстори. Всеки имал свое виждане и си направил своя школа. Тази идея беше да седнем на масата, да си говорим и да съгласуваме нещата в 3, 4, 5 точки се оформят. Това как всичко да върви нагоре, напред, да върви с доброто развитие на трениращите в тези клубове, всичко да бъде градивно и позитивно и да няма пречки, да няма негативност от действията на различните бойни клубове. Тази година имаме доста успехи, за разлика от миналата година, които бяха по-малко. Имаме още световен шампион на Костадин Костов по Муай-тай. Същевременно Георги Валентинов изигра една много добра среща срещу венецуелец в София. Среща и я спечели при много на кантар, много тежка среща. Имаме и други добри изяви в другите клуба. Имаме и много публичност. Бих казал, че много деца
и тинейджери тренират в нашите зали. Мисля, че допринасяме за доброто развитие на обществото и най-вече това, както казах в началото Стелян, че когато децата влезат при нас, те трябва да се строяват, трябва да се научават на един ред, и което е много трудно за сегашните деца и тинейджери, но това мисля, че е градивно, да се научиш да се вслушваш в думите на учителя пред тебе. Благодаря ви за това гостуване. Темите, разбира се, че са доста повече от времето, което ни стигна. Стиляне, един кратък поздрав, може би, към твоите от спортен клуб Аскен, твоите другари, така да ги наречем, приятели там. Какво ще им пожелаеш и, разбира се, към зрителите, може би, на телевизия Загора? Пожелавам им на всички да са здрави първото и да продължават напред. Напред и нагоре, както обичам да казвам аз. Чудесен поздрав от устата на един световен шампион. Сенсей, и от вас кратък поздрав. Спортът е това, което ще дисциплинира нацията ни и това, което ще ни приведе напред. Уважаеми зрители, това бяха Стилян Петров, световен шампион по карате Киокушин, и Сенсей Асен Асенов. Надяваме се, че разговорът тук е бил интересен и полезен за вас. Останете с програмата на телевизия Загора.